Добър ден! И какво сега? Хайде, Тарзанки! Хайде, Тарзан! Къде си? Опа, давай! Хайде, жабче, не ми имаш фотоапарата. Я каква си хубава. Хайде, Тарзан. Хайде, опа. Можеш или не можеш? Або влечко. Не е така. От тук ли се качваме? Това е фотоапарат. Апарат. Хайде, Бубо. Още един опит. Още един опит и си готова. Още един опит и си готова. Няма да ти помагам. Не. Не, остави ми фотоапарата. Ей! Голям ти е носа. Това не е за папа, не бе. Хайде, руски скок. Опа! Хайде пак. Ами защо оттам мина? Не, това не е за папа, не. Не. Не е за папа, не. Добро момиче. Да. Добро момиче. А къде е количката? Къде е червената количка? А? Къде е оно, където по него лаеш? Не, папа и мене не. Не ме папа, и аз не ставам за папа, не. Абе не бе, слезче. Тиш. Чакай, че завъртяхме фотоапарат. Какво клипче ще стане? Не. Не бе, слезче. Няма да видим къде е количката. Леко! Колички, колички, къде е си? Я да видим къде е сложил все още тази количка. Тук ли е? Не, това е не. Не, това е не. Браво! Браво! Браво на тебе, ти си добро момиче. Сега остава да намерим количката. А, Тарзанки. Ето я! Ще си потрошиш зъбите, бе. Ама че и глас имаш. Къде е количката? Ето я! Бягай бързо! Бързо бягай! Бягай бързо! Не изяждай гумите! Няма да може да се движи после. Бягай! Ела, пикличке! Бързо! Абе, позьорка си!
Хайде, позирайте. Хайде, браво! Къде отиде количката? Къде си, количке? Смешна бе. Тя сега ще дойде на лудата. Ядосваш ли се? Защо си ядосваш, бе? Да я пускам ли? Браво! Защо му се ядосваш? Айде, звер, представи се добре. Терзанки, къде си? Къде си, Терзанче? Айде, бързо. Бързо при мене. Къде си ти, момиченце хубаво? Къде е това хубавото момиче? Бързо! Къде е хубавото момиче? Къде си, бе? Ела тук да те видя, бе. Ей, къде е това хубаво? Не е така само. Не. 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 Браво! Браво на тебе! Браво на доброто момиче! Хайде, клепаче! Браво на тебе! Браво на клепачката! Ядай пет! Ядай пет! Не! Фотоапарата не е за папане! Не е за папане! И ръцете не са ми за папане! Дай пет! Ядай пет, дай тумбака да го чешем така. О, тумбаче, тумбаче. Тумбаче, тумбаче. О, мачунка, мачунка. Колко ти е силичката, бе? Шо? Я кажи здрасти. Кажи здрасти. Аз съм една проклетница. Проклетница съм аз. Ми растат зъби, ми растат. Зъби. Да. Да намерим най-хубавия дом.